Добра среща, приятели! Аз съм Каролина Дичева, а вие вече гледате седмичното кулинарно предаване Фулклорна трапеза. Знаете ли кой кореноплоден зеленчук диетолозите наричат подарък за тялото? Това е един от най-използваните в българската традиционна кухня зеленчуци – лукът. Знаете, той се ползва със славата на една от най-здравословните храни. Ето защо днес имаме намерение да ви разкажем всичко за лука. История, здравословни ползи и употреба. Имаме готовност да излъчим и няколко рецепти с лук. Но нека всичко бъде по реда си. Сега започваме с хубаво фулклорно изпълнение. Разновидностите на лука са много – зелен, воден, праз, чеснов, но първенството сред тях по употреба държи така наречения кромит лук или червеният лук. Смята се, че луковици от растения от семейството на лука са използвани за храна в продължение на хилядолетия. Така, например, египтяните го обожествявали, вярвайки, че сферичната му форма и концентричните пръстени символизират вечния живот. Лукът по-късно достигнал до Гърция, където атлетите ядели големи количества лук, защото вярвали, че ще улекоти баланса на кръвта им. В средновековието лукът е бил толкова важна храна, че хората си плащали наемите с него и дори го поднасяли като подарък. Лекарите предписвали лук като лек срещу главоболие, ухапвани от змия и косопат. Лукът е един от най-необходимите продукти във всяка кухня и се използва при приготвяне на почти всички ястия. Поради това у нас се отглежда в големи количества. Главното достоинство на лука обаче не се състои само в прекрасните му вкусови качества. Отдавна са известни и лечебните му свойства. Те се дължат на високото съдържание на въглехидрати,
достатъчно растителни белтъчини, много витамини С, B1, B2, ПП и други. Калий, калций, фосфор, йод, желязо. Древните славяни казвали, лукът от 7 болести лекува. Медицината познава и уважава както чесъна, така и лука. Тези два зеленчука са не само незаменима храна, но и лекарство за много болести. През средните векове лекарите смятали, че дори миризмата на лук предпазва от болести. Затова е намерено научно доказателство. Във веществата, отделени от лука, се съдържат така наречените фитонциди, които унищожават гнилостните и болестотворни бактерии. Фолклорна трапеза продължава. Преминаваме към употребата на лука в българската кухня. Днес в търговската мрежа лукът се продава в прясно, замразено, изсушено или консервирано състояние. Нарязан на ситно или на филийки, лукът присъства в почти всички видове готвени храни или пък пресни салати. Използва се и като пикантна гарнитура. В днешно време много рядко се консумира самостоятелно. Затова днес ще ви покажем поредица от рецепти, в които лукът е в комбинация с други продукти, но преобладава като количество. Започваме с може би най-непопулярната рецепта – печен лук. Рецептата е заснета в град Бяла, Русенско. До мен е госпожа Корнелия Александрова, един много знаещ и много можещ човек, в което ще се убедите след малко. Здравейте, госпожо Александрова, радвам се, че екипът ни днес е тук. Здравейте, добре дошли в нашия град Бяла.
Искам да благодаря на екипа на предаването, че прояви интерес към нашите стари гозби, все още запазени и все още готвени от нашите съграждани, някои от които се помнят от преди повече от 100 години и продължават да се правят. Ами нека да започнем. Виждам, че основният продукт е, всъщност е лука. Какъв? Два вида лук? Няма значение какъв ще бъде лука. За целта се използват по-дребни главички лук. Малко водичка, малко олио, солчица и ако желай някой подправка, която е хубава в случая, това е нещо, което расте по поляните тук наоколо, риган. Желание, да. И да кажа още нещо, че след изпичането на лука, когато се извади лукът от фурната, може да се сложи малко оцет, ако се използва за салат. И да започваме. Лукът се избелва предварително. Трябва да кажа, че някъде пекат лука с люспата. Много се говори напоследък за лечебните качества на лука, на чесъна, особено на лука. Първо, той е един природен антибиотик. Нашите предци не са имали познания по химия и по биология, обаче са знаели и са го използвали, защото явно са ценили неговите качества. Значи, лука, освен в ядене, стритна кашичка върху рани, които трудно заздравяват, помага. Аз знам, моята баба, когато паднех и си изкълча навехна си крака, крачето се подуи, отече, тя вземе една глава лук, нарежи го, щука го мъничко, на една кърпичка увържи глезена и за една нощ става чудо, на другия ден няма нищо. Ето колко много помага лука и за колко много неща. Налага се с печен лук, глава печен лук, се налагат и цирей, които трудно избиват, наложени с печен лук. Също това е, нали, народа използва тази рецепта. Сега ние ще нарежем всичките главички. Значи, количеството всеки решава. Количеството, да, около 1 кг, но зависи ако е по-голямата вата, повече. Сега, докато работите, ще ви помоля да ни въведете така и в накратко в историята на град Бяла. Да започнем с това къде точно се намира, защото в България има няколко селища с това име. Аз уточних, че е Русенско. Да. И защо Бяла? Защо така се нарича селищата? Ами има няколко схващания, едно от които аз така съм чувала, че в околностите на Бяла има Бяла пръс. И затова казват Бяла. Иначе Бяла е град, който се намира на брега на река Янтра. Може би всички са чували за моста на Кольофичето, той е до нашия град. Тук е отсядал руският император Александър по време на Руско-турската освободителна война в музея на освободителната война в град Бяла. Вие ще видите кадри от там. Град Бяла е разположен на няколко хълма, по-скоро в ниската част долу. Населението тук са харцои и хора, които са заселени от придошли от планината, от Балкана, балканджи. Освен в Бяла и в селата наоколо също има балканджи и харцои, някъде само харцои. Да обясним за харцоите. Вероятно много от зрителите ще се питат кои са те и защо така се наричат. Харцоите, това е една прослойка от населението, която се е занимавала с отглеждането на хляба. Трудолюбиви хора,
отдадени на труда. По-малко животновъди, повече растениевъди. Името самото, харцои, произлиза от две думи. Род от полето или хора, които живеят в полето, полянци, харцои. Харцои има от бяла до русе. Има и на някои места чак към Варненско. И на други места, искам да кажа, в страната има харцои. Като облеклото е различно, но различните места, но при нас облеклото е и дукам русе, допрестилчено с пищимал. Ето това, това е харцойска носия. Да, да, това е. Ето това е автентичен ръчно такан, вълнен пещимал. Тук набор богат отгоре. Риза. Риза, която е много така, за разлика от други краища, с черна бродерия. На други места има много красоти и се заглеждат хората червеничко, жълтичко. Колко красиво. Нашата носия е по-скромна от към бродерията, но ние си я обичаме и си я пазим и си я съхраняваме. Престилката, коренка, нали? В момента аз съм с една престилка, коренка, която е с червеничко и се нарича гивизяна престилка. И да ме прости традицията, защото тя се облича на голям празник, аз съм я облякла днеска да готвя с нея, нали? Но просто за да имаме вида на нашето облекло, харцойското. Елечи, задължително елечето, кадифе, да, кадифе, като през лятото е късичко, през зимата елечето е до тука с кадифе, от тук надолу, което не се вижда, е с памук. Памучно, с памучен плат. На кръста има ченгели. На някои места казват павти, ние казваме ченгели. И накити, ураели, при нас се казват. Това са подаръците, които сватовниците носят, когато ще се задуми момата. Жената, след като се задуми, тя ходи задължително забрадена с прибрани коси, с една голяма бяла забрадка, която аз не съм в момента с нея. Зрителите ще успеят да видят това на видеозаписите, които предстои да излъчим на част от репертуарите на групите, които работят към Народно читалище Трудолюбие 1884. И групата за автентичен фолклор и фолклорна формация Зорница са участвали в музикални празници Еврофолки във Велико Търново и в Хисаря. Затова обещавам на нашите зрители, че днес ще успеят да чуят и поне малка част от техните изпълнения, както ще заснемем и тук песни от техния репертуар. Група харцойки, която съхранява традициите, и нашите млади момичета от Зорница. И тук ги продължават. Да, приемат и продължават. Разучават песните, носят носиите с радост и с гордост и приемат традициите. Преминаваме към втората част на рецептата печен лук. Какво сега следва, след като вече лука е обелен? Лука обелен, почистен. Ето тук в тази тавичка ще го изпечем във фурната. По-малките главички, целички. Ето, такива по-малки целички ги слагаме. По-големите глави ще ги нарежем. На половинки, на четвъртинки. Нека така да поставим тавата, да, за да може камерата да вижда. Да, ето по-големите главички. Лука е наше домашно производство. Ние си го произвеждаме. Ето по-малките ще ги сложим така целички. Плодородна ли е беленската земя? Казахте, че има тук бяла пръстна. Ами, когато има трудолюбие, когато човек иска, постига всичко. Знаете ли, видях в Балкана веднъж един човек как се копае градинката с мутиката нагоре, за да не се свлича пръста. И нашите хора така в бяла
лозенца си гледат нивички в дворовите си. Ние сме град, но много хора си сеят в дворовите. Така че все още могат да се намерят домашно отгледани зеленчуци. Наистина оживен е града. Имахме възможност с колегите да се разходим и в централната част, да снимаме, нашите зрители ще видят кадри. Добре изглежда. Приятно съм изненадана. Да, особено напоследък. Всички видяхте строежите, напоследък колко много се строи в нашия град, колко неща се направиха, особено за младите, които много се радват. Нали? Сега видяхте големия строеж, това е една зала закрита. Действително, напоследък в града се строи много. Традициите продължават, а кога е празника на град Бяла? На Гергьов ден. Нашата църква в града, много красива, исторически паметник, тя се казва Свети Георги и тогава имаме и сбор в града. Тогава в църквата се отслужва курбан, се прави на Гергьов ден, празника е голям. А каква е историята на часовниковата кула? Часовниковата кула, която създава така атмосфера в централната част. И църквата, и часовниковата кула са строени още по време на турското владичество. В центъра на града часовника отмерва времето и скоро беше ремонтиран основно. Сега вече чуваме и гласа, не само да виждаме часа, чуваме и гласа. И това са две красиви сгради в центъра на града, които виждате, бяха реставрирани. Също и виждате каква красива гледка са. Продължават да се пазят и да се ремонтират, да се поддържат. Ето нашия лук напълни тавичката. Такава беше идеята. Количеството беше, да съответства на тавата. Да. Сега, вероятно, следва вкусяването му. Сега ще посолим мъничко и ще полеем водичка. Значи искам да кажа на уважаемите зрители, че лукът, сложен в ядене или само той сготвен, дава леко сладникав вкус на яденето. Какво следва след солчицата? Сложихме. И сега ще полеем малко водичка. И лучица ще си пусне сок, но ние ще налеем малко водичка. Ето. Отгоре малко олио. Едесет 100 грама олио. И тук има две подправки. Донесла съм ги специално да ги видите. Това е риган. Този риган е от по-високи места. Див, червен, с червен цвят. А този е бял риган, който отглеждаме в градините. Ако забелязвате, той има аромата на нашата чубрица градинската. Да. Нали? Да. Да. И мъничко. Това са такива подправчици. Лекичко така отгоре. Не се прекалява. Да. Така. Сега във фурната колко минути, на колко градуса? Горе-долу. Ами, слага се лука и се наблюдава, докато леко някъде започне да порозовява. Той омеква, нали? В случая нашия лук е обелен, защото някъде се приготвя от необелен лук. Тогава се пекат цели глави и след изпичането се обелва. А тук той е готов, обелен, да. Добре, ще изчакаме, за да видим и как изглежда вече изпеченият лук. До мен е госпожа Александрова, която вече е готова с печеният лук и държим да ви го покажем, уважаеми зрители. Това е наистина едно страхотно предложение, както за основно ястие, така и за гарнитура и уха е наистина много, много вкусно. Не съм предполагала. Да, от такива обикновени, прости продукти, какви хубави неща се получават.
Ето, лукът е опечен, умекнал е до готовност и ето можем да го сервираме вече. Има мъничко сошчи. Да, което също е вкусно, предполагам. Да, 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 супер. С какво може да се съчетае това ястие? Ами с една скара, например. Месце или, или нещо друго. Например, варен жулан и отстрана мъничко. А може да се съчетае и като салатка за ракийцата също. Ето така изглежда печеният лук, уважаеми зрители, който, както разбрахте, е много здравословен. Да. Аз благодаря много на госпожа Александрова за усилията, които положи тук, за да ни покаже това ястие и най-вече за разказите за Бяла и за традициите на Бяла. Благодаря ви. Да ви е сладко. Печен лук. Необходими продукти. Лук 1 кг. Сол 1 супена лъжица, риган 2 щипки, олио 50 мл, вода 100 мл, оцет по желание след изпичане. Следващата рецепта в фолклорна трапеза ще бъде, разбира се, по темата ни днес, а именно употребата на лука в българската кухня. Следва да видите рецептата лук с сини сливи. Приготвя Стоянка Кънева от хисарското село Старосел. Вкусът е превъзходен, затова гледайте и си записвайте старателно. Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да ви представя в това издание на фолклорна трапеза и госпожа Стоянка Кънева, която пък от своя страна ще ни представи една от местните рецепти на Старосел. Това е лук с сини сливи. Да. Нали? Да. Какви други продукти включва ястието? Лук, сини сливи, олио, червен пипер и вода. Основно друго лук нищо. И сини сливи. Просто много вкусно. Как се приготвя? Сега слагаме олиото да се загрява. Малко повечко. Защото е постно ядене. Да, защото е постно ядене. И
Има ли сезон? Кога го правите? Най-вече. Есенно време, защото сливите са есенно време. През лятото сме ги сушили. И за зимата, даже и на зимата. Тогава вече има и лук. Нарязали сме тук малко лук. Иска повечко лук, манджицата. Можем да обобщим, че в Старосел ни показаха и зимни, и пролетни, и есенни ястия. А самите сливи как са подготвени? Като зреят хубаво, цепим ги и на мрежи се сушат. Сега вече има фризери, да ги съхраняваме в фризер, обаче на времето след като се изсушат, се париха в луга, за да не червясат. Какво е то? Лугата е, в една кърпа се вързва пепел от огнището. И се слага във водата това нещо и с тая махка се пепелта, нали, тя е в кърпичка, за да не се мърси и водата. Потапя се за една минутка и после пак се досушава да станат сухи. Може ли малко да помогна? Да, може, може. След това къде престояват сливите? Обикновено в платняна торба. На проветриво място. Да, на проветриво място. Какво количество сливи по този начин са приготвени на времето в големите къщи, многолюдните семейства? Ами сега правим компоти, сладка, тогава нямаше буркани, нямаше компоти. И не само сини сливи се сушеха, сушеха са и круши, ябълки. И обикновено се правеше ушав. Цяла зима? Да, цяла зима. Ушав. И то се сушеше по-много. По една турба. Плодородна ли е вашата земя тук? Не е много плодородна. Не е много. Изненадана съм. Плодородна, защото ние сме балканско село тук. И тя е повече писъклива такава. Е така надолу от селото. У ние ниви са по-плодородни. Справяте се. Да. Боровите на къщите големи ли са, пригодени ли са за отглеждане на зеленчуци, на плодни дравчета, на лузя? Ами аз се спомням, когато бяхме частници, нищо не се седеше в двора, защото се използваше за вършитба. И после вече, като влезнахме в теки и сето, тогава започнаха да си ги разорават. За наша си употреба си сеяха доматки, пиперки, обаче в нашето село не са големи дворовичи. Ние не сме като долу полските. А има ли лесни градини тук извън селото, където хората да, се садили? Да, имаха си бахчи, му казваха. И си сеяха. Ние си спомня, имахме и на Красновски бани там и на нива. Тя беше доста голяма, сеяха нашите и пипери, домати и половината беше лицерна. И имаше долапи, старовремски долапи или кладенец, която имаше едни помпи и така с бутала се вадиха и се въртеше помпата с магари. Така са се поливали градини? Да, така се поливаха. До кое време се запази така тази традиция, да кажем? Ами ние влезнахме някъде 49-та година, сме влезнали 50-та година в тек и сето, обаче като дете си спомням, че съм ходила там с мама и с сестрите ми. Имаше хора, то нямаше къде. А дали може да направите сравнение? Настъпиха ли разлики в домашното меню след тези промени? Промениха ли се гозбите, продуктите? Ми промениха се, защото тогава нямаше буркани, нямаше фризери, нямаше хладилници, няма къде да фактически, за да направиш едно месо. Агнето на Велидина ще се събират там с близки половината на това, половината на онес, защото няма къде да го съхранят. Докато прасето се слагаше в гибек със сол. И то може да седи цяла година. Така се запазваше. Обаче после като изгледнаха бурканите, фризерите, хората започнаха да си правят зимни най-компоти и сладка. Котлоните, като излязоха. Най-котлоните.
Иначе зимно време, като се готвеше на печката в къщи. Обаче лятно време имаха огнища. И там викаха му баджа на това огнище. На баджата, къде готвим? Миш напалям огъня на баджата. Питката, ако печеш, казахме от 9 на пониците и на връшника. Сега удобство колкото искаш. Стига да има само какво да готвиш. Много ценна информация ни давате. Еми, все пак поживяли сме малко от ония години, помним. Да. Така че, каквото можем, ще кажем. А пък нашите деца вече нищо няма да мога да кажа. Добре, сега колко жители е Старосел? Спомням си, някъде трябва да съм била 6, 7, 8 клас. 1 май, 9 септември се събирахме горе на училището. Всичките, цялото село, звено по звено, всяко звено носеше знамена. Пеехме, играехме. Сега, надали имаме 500 души. По едно време кандидатствахме за град. Обаче. А сега основно какъв е поминъка в селото? С какво се занимават хората? Има някои други семейства, така, които имат по 10-20 декара гюл. С него се занимават. И трима души, които гледаха да земята се е с жито. И хората дадаха на тях земите си на аренда. И повечето горе на винарната. И културния туризъм. Много близо е комплекса. Това е събота и неделя върволица. Идват хората, да? Много, много. И на винарната, и горе на храма има много посетители. Ние сме борческо село. По време на пръвското въстание, това е било на Гергьовден. И идват турците отдолу. Хората не са имали време да си едат агнета. Който е можел, изваждат ги, качват ги на колите и всичките тръгват към Копривщица. Имаме една местност до това поляна. Там са спряли на поляната и оградили с колите поляната и са седнали там да ядат агнета си. Обаче ги настигат турци там и много убиват. Други, които са били по-пъргави и по-подготвени с колите, не са били разпрегнати, отишли в Копривщица. Оттам имаме едно село Ловешко Съево, които нашите хора много там са отишли, са заселили. И там имате като нашите фамилии и на нашия събор, традиционния, който те ни идват на гости, ние сме ходили на гости. Така че имаме побратимено село. Важно е да има такива хора, които помнят и знаят за родното си място. С какво следва да продължим сега? Ами сега вече го позапържахме малко, ще сложим и водичка, ще слагаме и сливите, червен пипер и добри. Напредваме, значи. Проста работа, да. Нашето село три пъти е горено и три пъти е създавано. Най-напред е било тук на западния край. Турците са го изгорили и се заселват на източния край. Там му казва Света Петка. И там е горено. Там се е наричал вече ново село. И на третия път е създадено тук, където е по край реката и се нарича Старо Ново село. И в хрониките на Априлското въстание там съществува за Старо Ново село. Никъде няма Старо село. Сипваме водичка, да се позадуши. Слагаме и сливичките и да врат. До дело мекнат. Те са без костилки. Да, без костилки, сушени са. Аз съм си ги сушила. Накарала съм си да ми направи една голяма поставка за врата с мрежа и нацепа си ги. Младите дали знаят тези технологии? Знаят ги. Знаят ги. Моите деца, например, дъщеря ми и сина ми са много интересуват от такива работи и като съберем, много пъти им разказвам. За майко така беше, как беше, какво е било. Даже ставаше скоро, че имаме и не потури.
От едно време, от дядовските, даже не са обличани. И бяха тръгнали там, търсиха носии. Един циганин, аз му го показах. Да ти дам, вика, 5 лева. Викам, ти не струва 5 лева, само дето ти ги извадих от съндъка да ти ги дам. И просто споделих с децата, че ги искаха. Вика, да не си посмял. Да го дадеш, това е, вика, старинно. Това е, вика, безценно. Означава, че имат отношение към старините. Да. Сега трябва да изчакаме. Трябва да изчакаме, добре, да умекнат сливите и лука и това е. Готово. Добре, ще покажем след малко на нашите зрители как изглежда готово ястие. Изчакахме колкото е необходимо и ето нашият лук с сини сливи вече е готов. Да видим как изглежда завършеното ястие и в порция. Добре. Доволна ли сте? Много е просто, много е вкусно. Като гъстота, аромати, така трябва да бъде. Да. Особено сега по постите. Как ще опишете вкуса на нашите зрители? Комбинацията лук с сини сливи. Дали има и леко сладък вкус? Леко сладък вкус има от сливите. От това обаче с лучица се слага. Който иска, може да си го бъде вкуси още повече. Е, това е яденето. Който иска, може да се запише рецептата сега. Сега имам удоволствието да ви представя и рецептата лук с яйца на фурна. Това ястие е заснето от нашия екип в горнооряховското село Писарево и няма да скрия, че е сред любимите на нашия екип. Отново ще ви посъветвам да гледате и да си записвате подробно продуктите и начинът на приготвяне. Видите, уважаеми зрители, как тук в село Писарево готвят яйца с лук. Да. Нали така? Да, да. Как се казвате вие? Аз се казвам Николинка Велчева. От Писарево съм родом и в Писарево сега, за сега живея. Любопитно е да научим тази рецепта. От кого я знаете? От кога датира? От на свикърва ми, от свикърва и съм. От бабата съм я научила. Тя там е има насреща. Она е баба, тя много я готвиши, в същия ги вече готвиши. То тогава са по-големи били и семействата, така и за... готвиши я често. От нея видя свикърва ми, след това и не е готвила много вече. Това е ежедневно ястие, да, не е празнично. Да. Не е празнично ястие.
лук, задушава се така лука, нали, и след това яйчицата ни е който е така. Яйца и лук е имало в изобилие, да, предполагам, както и сега. Да, и сега го има. Ами, тъй. Какви продукти включва, освен вече споменатите? Яйцата, като подправки. Червен пипер и чер пипер. Това е всичко. Да, това. Нека да кажем няколко думи за този съд. Съди от много години. Тъс баба го и ползвала много години. И аз го сварих. Малко го ползвах. Свикърла ми така, пичахме за сбора зели вътре в пища. Така други работи сме пекли, тикви. Кога? Сега се пази като реликва, да, тук. Да започваме с готвенето. Да, почваме да рязваме най-напред лука. Като количество е много, вижда се, и да, в купата има. Друго няма. Той е подложка така на яйцата, и тя, като се изпържи да се запече, остава и по-малко, не е толкова много. Колко е, около килограм? Ами килограм. Килограм и горня, и горница може да има, може би. И... Гледате ли се в днешно време по градините, да, зеленчуци? Зеленчуци имам и от всички, доматите, чушки, лук си съдим. Всякакви зеленчуци съдим, даже и животни си гледам, искат сме на село да си намираме работа. Храним си пиленца, прасенца. Много от горнооряховските и лясковските села са градинарски села, да, така наречени, да, от времето. Тук, да, така ли е било? Така беше. Моя баща е бил голям градинарин. Свекъра ми беше голям градинарин. Са ходили много по пазари. По чужбините, да, излизали ли са? По чужбина, да. Баща ми, свекъра ми и този дядо Велчо, дядо му на моя мъж, той е бил газда в Румъния много години. Свекъра ми е там като продавач бил и са живели много години там. Какво означава газда? Ами той е ръководил хората. Вземали от село много мъже и ги е командвал какво да работят. То стоише работи, оно е тъй. И той се занимава с... Той им плаща, той всичко, и зато и са го наричали газда. Той само с това се е занимавал. И сина му бил край него. И зитьовите си даже вземал. Неговите си хора. Да сложим сега и олиосито. Значи като първа стъпка, сега ще, да, се запържва лука. Ще запържва лука. Сложим и малко солчица. Ръка, че да не взема много с лъжицата. Какво има да се добави още? Да се добави малко водичка, ще сложа, да се задуши маличко. Работата по приготвянето на яйцата продължава. На какъв етап сме в момента? Ами, лука се и задушил вече, запържил се и ще сложим сега малко чер пиперец. И след... На око? На око, да. След това ще сложим и червен пиперец. След като вече подправките са сложени, да, какво следва? Следва вече да го махнем от котлона и ще го сипим в този гвеч. Това е подложката на ястието. Подложката на ястието е. Лука се задуши. Сега ще го метнем в това, в фурната малко, и тогава ще сложим яйцата. Колко време ще престои във фурната? Ами към 10-15 минути, 20, и ще го извадим и тогава свече. Ще слагаме яйчицата, пък ще чукнем. Докато чакаме да ни кажете какво е за вас народната песен, и особено тази от Писарево. Не, от Писарево, аз пея към хора, към автентичния хор тук в клуба. Откак съм почнала в клуба да ходя, постоянно съм пяла и към читалището, след това и към клуба. Какво
какво носи песента? Как я чувствате? Много хубаво се. Така човек се развеселява, отпуска се от ежедневието. Ходим на много места, нашия ръководител ни води, обикаляме България на фестивали, на едно друго. Насякъде сме ходили и пак ще продължаваме да ходим. Много хубаво се представяме и с медали сме си идвали. И той с медали си идвал. Изчакахме колкото е необходимо. Можем да пристъпим към следващия етап от изпълняването на тази рецепта. Да. Нека да видим как изглежда лука. Лука се позапекал. Сега ще го извадим. Така трябва да изглежда. Да. Следва да чупнем яйчицата едно по едно. Ще им направим най-напред така гнезденца с лъжицата, където ще ги поставим. За да не се разливат. Да, да не се разливат. Вече изглежда и апетитно, да, и красиво. Сега следва да... Малко солчица. Отгоре ще ги посипим. Така, защото усолихме яйцата, ма тия, нали, те да са соленички. Сега и малко червен пиперец. Ще им сложим. Метнем пак наново във фурната да се позапика. Обратно във фурната. Да. Уважаеми зрители, предстои да видите завършена рецептата лук с яйца. Нека да ги извадим от фурната, за да видят зрителите. Красиво изглежда. Изглеждат много хубави. Сега да сипим. Така завършва тази рецепта, уважаеми зрители. Благодаря ви за усилията, които положихте, и живот и здраве желая на вас. Да. Който ни е гледал, да си ги наготви и да види колко са вкусни. Яйца с лук на фурна. Необходими продукти. Лук 1 кг. Яйца 8 броя. Олио 100 мл. Сол, червен пипер и черен пипер на вкус. След толкова много песни и рецепти днес, сега е време да се разделим. Днес говорихме за лука, като поставихме акцент върху най-използвания кромит лук. Надявам се, че бяхме полезни за вас и с днешния епизод на Фолклорна трапеза. Сега от мен и екипът на предаването, довиждане! До другата седмица, приятели!